Moment, das sind dann gut. Sagen Paolo Klim kriegt noch eine Stunde, das nehmen wir für Sisto. Du weißt, du hast aber die Sinnbekommen, sie nehmen ja die neuen Bestra. Ich nehme die Matur Sinnbekommen. Und darum, das Kolosnion, das Kolosnion, das Kolosnion. Dritte Pettine, Не знаю, но какво да сме. И се знам, ако какво да ги правя по такива къси. Си понякога не си на вършен клипа. И не казвам на чайно абонирате за мен, полезте такива неща. Понякога се прецапва и ми се спира само. Какво да правя са? Какво си да правя? Тук виждате някои мои абонаменти, които съм доста. Окей. Тук един се лайв би ги се абонирал за мен. Ако искате да се абонирате за тези двамата, MadBG и WildBG, линка към канарите ми има в моят клип. И това е. Аз бе първо. Абонирайте се, харесайте. Коментирайте. И чао.